Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 3 на нашата поредица на FC25 кариерата с Blackburn. Днес ще бъде много интересен епизод, защото най-накрая се надяваме да вземем първа победа в лигата. Малко по съм свикнал с геймплея, може би, не знам, ще видим, може и да съм по-зле, не знам. Но, мисля, че ще бъде интересно, защото тук имаме 3 мача. А 4 мача. Бристол, Бирмингъм, Престън и QPR. Мисля, че абсолютно всеки от тези мачове, ако си играем играта така както трябва, би трябвало да можем да го вземем. 4 двубоя ще са най-вероятно един след друг. Но преди това има малко, може би, трансфери. Добре, за сега нямаме оферти, имаме доста футболисти, които са... всъщност, една идея имам. Тъй като Льюис Гибсън... ни е в горе-долу някаква възможност имаме да го вземем. След 10 месеца му свършва договора. Имаме пари достатъчно, че да му предложим договор и всичко. Обаче, първото, което ще направя е да предложа играч. Кой ще предложа? Тъй като имаме Дани Бат, който можем да им предложим. И ако ми даде джойстика да натисна, ще ми стане хубаво. 1 милион, да видим. Добре, значи се съгласяват. Перфектно, перфектно. Точно това, трябва да ги въртиме сметките. Нямаме много футболисти. Просто трябва да се нагласа. Мисля, че той ще е 65-6 оверал. Би трябвало да е, щом ни го рекомендаха като First Team Addition. Със сигурност ще е по-добре от Дани Бат, който е възрастен. Пък играе в Championship. Младичък е, дано да има поне 70 и нещо потенциал. Надявам се да е полезен, няма гри, без клауза, в момента не знам колко взима, но аз мога да ти дам, да кажем, 15к. Да видим дали ще съгласи. Съгласява се. Не знам дали е много пари, но да нанеса. Нека да видим какво мислят борда за този трансфер и да видим колко врава е всъщност. 65 поне да е, като резерва, мисля, че ще е добре. Но изглежда млад футболист, Льюис Гибсън. Изглежда, че може да ни е полезен. В най-лошия случай ще го продадем или ще го вкараме в сделка за някакъв друг. Няма как, трябва, опитваме просто да рискуваме. Тук нямаме много опции. Но Гибсън, 6-ти номер му е даден. Льюис Гибсън, браво. Нека да видим. Дани Бат, успяхме се отървем от Дани Бат, което беше много важно, защото той имаше много заплата, 17к. Добре, това значи, че е хубава сделка. За Льюис Гибсън. 69 оверал. Супер. Супер човек. Сега има Квадзен, ако мога да се отърва от него, ще е много хубаво. Футболист, който следя и мисля, че има някакъв потенциал, който мога да ни помогне. Не знам колко оверал ще е. Може би той ще е по-нисък оверал, защото доколко знам е бил един от най-добрите играчи в Non-League. Където... също с ние, кой търсим тук да махнем? Мисля, че е Маквадзен. Търсихме точно така. И ще дадем за него... Мога да дам... 400 000, примерно. 400 000, дали ще се навият. И Маквадзен. Супер. Супер. Сега да му предложиме. Дано да е поне 64-5 оверал, за да е опция на резервна скамейка, тъй като искам и Вайман да махна, но той него, този играч малкия, който е Кон Кларк, мисля да го развивам. И да го... най-вероятно да го в бъдеще продадем. Що не? Не знам какви пари ще взима той там. И иска 11 000. Мен му устройва. Супер. Нека да видим само колко оверава малкия. Неговата презентация няма да гледаме. Маквадзен плюс 400 000. Може би дадахме много, не знам. Не. Отборът смята, че е супер сделка, което мен ме устройва. Нека да видим. Той е 63 оверал. Еми, окей. Окей. И сега един футболист, който наистина ще се радвам, ако по някакъв начин мога да привлека. Какво ще се опитам да направя е да дам играч. Първо. Да дам... къде е тоя Вайман? И да дам 2 милиона. И 500 хиляди. Да видим дали ще се навият. Нямам много повечко пари, но ще събмитнем така да видим. 5 милиона и 700 хиляди. О, не, нямаме пари за този футболист просто. Футболист, за който може би ще имаме пари и който е халф, е Филип Кръстев. Защо не? Да пробваме да го вземем него. Ще дам
Вайман. Той струва доста повечко. Ще дам Вайман и ще дам 1,5 милиона. 1,4 милиона ще дам. И 100. Така реши играта. Съответно това предлагаме. Направо ме отрязаха, бате. Друг футболист, към който ще се насочим, който изглежда, че ще може би ще ни е полезен, е Исмаил Колибали, който е футболист на Шефилд, който не мисля, че ще му дадат шанс, тъй като те имат доста силни халфове. Ако не се лъжа, Бен Хеймър е там и ще дам всъщност Вайман и 1 милион. Е, така ще го направим. Нека да видим. Супер. Супер човек. Тъмън. Получават ми се сделките и мисля, че ще направим един много хубав став футболисти, които реално ще ползвам, защото Вайман няма да играе там. Имаме някои футболисти. Сега и с привличането на Кон Кларк имаме и резерва. И Салах може да играе там. Както и, разбира се, Кантуел. Не знам какви пари ще иска това само. Той там взима 25 000. Тук при мен, ако се навиеш на 20, защото малко спадат, нали, парите. Супер. Супер. Супер, супер, супер. Мисля, че за сега приключваме с сделките, ако освен не изкочи нещо много добро в последния момент. Но не го знаем оверала, няма какво да го гледаме. Мисля, че е много добра сделка. Отбора не знам какво мислят, но де. Една последна покупка ще опитам да направя. Годсън Кьяреме, който е флангови футболист. Ние нямаме пари, но имаме нападател, който можем да им дадем. Ако играта ми даде, разбира се, да го цъкна. Юки Охаши и 1 милион. Ако ми даде, разбира се. Мисля, че ще бъде много добра сделка за едно крило, тъй като Охаши няма да играе при нас. Ако ми даде, играта ще е хубаво. Нека да видим дали ще се навият. Без Охаши и 1 милион. Добре, съгласен съм. Не, нямам толкова пари. Не искате Охаши. Ами кой може би мога да искате? Кой мога да искате? Еми, нямам други за сега, така че се отказваме. Трансферният прозорец приключи. Време е вече да се захващаме сериозно с това, да се изкачваме напред в таблицата, защото нещата изглеждат много грозно. Една от най-хубавите новини е, че от тук ще се захранваме с още футболисти, тъй като получихме новите юношки, които са тук. Виждам много добра селекция от няколко играча, които имат потенциал над 90. Нямаме парите. Ясно. Много интересно. Как така? За жалост наистина нямаме пари, което е интересно, но ще ги скаутваме, ще продължим да ги скаутваме, тези, които са с по-малко, ще ги махнем и така. Когато дойдат парите, може и да привлечем някой, но да. Имаме двама в академията, трима всъщност в академията, които ще ги развиваме. North е единият, който е Коц North и Walton, които ще развиваме, разбира се. Малка ротация в състава. Всъщност, голяма ротация в състава, моя грешка. Сол ще вкарам на мястото на Гей. И в халфата линия ще дам дебют на Колибали. Мисля, че с пейса, физиката, която има, мисля, че ще ни помогне. Той е доста хубав дрибъл и пасинг, между другото, той е бил диплайн клеймейкър. Аз по-скоро го виждах като бокс-то-бокс, но I guess ще видим за какво става въпрос. Но другото си остава същото. Излизаме с общото най-доброто, което имаме. Аштенгейт ще да кажа, не, това си е на Илот Парк, но един от новите стадиони в чемпионшип, който е направен от EA, е на Бристол Сити, който е Аштенгейт, но ние играем сега на Илот Парк, така че това е още една мотивация да вземем днеска 3 точки. Трябва. И мисля, че е време. И мисля, че ще можем. Силно се надявам да успеем. Нашите 11 няма какво да ги коментираме, то е ясно. Кои са, какви са, що са, как са. Дори 18-ката няма смисъл да коментираме, но имаме двама в... също един, Льюис Гибсън е единственият нов на резервна скамейка, но... Бристол Сити също имат хубави футболисти. Макс Бърд, доколкото се сещам, е така един от най-добрите им играчи. Но и те имат също хубав отбор. Джордж Арти, Сайкс, Скот Уайн. Бърд не играе, Маркъс Магуейн. Явно
променят малко и те състава. Окей. Джейсън Найт всъщност, не Макс Бърт. Вау, Макс Бърт е някъде другаде. Джейсън Найт. Помня, че имаше някой... А, Синклер Армстронг. Ако някой спомня, миналото година бях взел на една кариера. Тук не знам дали ще успеем да справим, но се справяме. Е, тега де. Добре. Терес Доун. С хубаво подаване. Сола. О, не брат. Как няма влезни това, бе, човек. Хубаво подаване. Макатир. Това беше златен шанс, човек. Това беше златен шанс. Сола. Най-накрая влиза. Трети път я отнемам тука и най-накрая се разписва. Сола направо публиката поводя, човек. Толкова чакам тоя гол. Мисля, че от тука една изчистванка. Сега ще играем и по-спокойно и по... Супер, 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 супер. Браво, бе. Най-накрая Сола успя да реализира супер гол с левия му крак. Той е левичар, разбира се. 1-0. Браво. Хубаво подаване. Сола обаче той е в засада. Нищо, че Аткинсън успява да се пребори там. Макатир отнема. Сола. Колибали. Към... Льюис Травис. Браво! Играем супер за сега. Сола. Хубаво центране. Сола! Не, човек. Просто... Добре, бе! Макатир. Долан! Мале, как ни влиза тази топка, бе, човек? Мале, ще съжалявам. Много знам, просто че ще съжалявам, бе, човек. Браво, бе! Може да е много разгромна победа, защото много ги доминирах. Но съм доволен на това. Нито един удар към вратата, ние ги тотално ги отрепахме. Трябваше дори expected goals 4. Но, супер. Победата си е победа, мен това ме интересува. 3 точки. Come on, Rovers. Изправяме се за купата срещу Бирмингъм. Незначителен двубой за нас, макар че Бирмингъм между другото правят трансфери, които са от порядъка на 15 милиона в Лига 1, тъй като имат нов собственик, Том Брейди. Там, с Том Брейди някакъв консортиум, нещо е такова, но са много, много богати. Смисъл за английския футбол, за тези нива са си и разполагат за доста финанси там наистина. Така че направиха Джей Стансфилд трансфер за 15 милиона паунда, което е рекорд за Лига 1. И не мисля, че скоро може би ще бъде чупен въобще, теазъм. Не мога да си представя как и кога, но то от Висшата лига, от Фулъм. Миналата година беше с Бирмингъм в Чемпионшип. Не знам за кой говоря, за Бирмингъм, а да. Излизаме да ги бием. Дебют за Гибсън и за Кон Кларк. Ето го и състава на Бирмингъм. Казах ви, имат Кристиан Билик, Скот Райт, Лайт, Лайт ли, Райт ли беше, Райт, Стансфилд, Бен Дейвис, Кохрейн, Кларър, може би футболисти, които имат повече оверал от нас. No joke. Наистина, сериозна селекция. Емил Хансън, това са играчи, които наистина са много добри. Те пръснаха, не знам, около 30 милиона или колко. Не знам, някакви умръчителни пари за Лига 1. Те, защото не са в чемпионшип, изпаднаха миналата година, но... Да, нека да видим. Нека по-добре победи. Хансън. Гибсън. Не. Какво направи то, брат? Така ма извъртя тоя Стансфилд, че не е истина. Направо ма въртна ма попиля. Що не я би, не знам. Два пъти ма събори човек на земята. Два пъти. Вау. Хубав гол. Тук се подигра с мене тоя малко. Направо се подигра с мене. Ранкин Костело с супер изненадващо попадение. Въобще последният човек, който съм очаквал да вкара е десния ми бек, но браво! Доста хубаво изпълнение. Всъщност с глава асистенция на Сигурдсън, който му я сложи буквално на главата и с прехвърляща глава. С прехвърлящ удар с глава. Вау! 2 метра и 14 см отскочил. Може би фана не подготвен вратаря. Браво! 1-1. О, сега, Хари Ленард, след хубаво отнемане, Хари Ленард.
Това на един. Може би се шокираха, не очакваха толкова бързо във второто по време Бирмингам да се осеферим ние, но определено започваме много силно този епизод. Може би свикнах с геймплея. Но започва да става много интересно, защото аз не очаквах да продължим в този турнир напред и не бих искал, защото ще се натовари графика една идея повече. Ние няма да спечелим Carabao Cup, така че... Де я знам. Не, Хансън. Е, не, това не трябваше да става. Дразни се като са такива головете. Ако е хубав гол, няма се досам, обаче такъв тип гол... Как от всички места, където може да падне топката след рикошет, ще падне точно в краката му човек. О, не. Уилямсън. Дуспи. Ще има изпълнение на Дуспи отново за трети път в този турнир. Явно ни е турнира на Дуспите. Тук е 50-50. Обаче първата Дуспа е спасена от Пиърс. Всъщност победата... А! Викам, какво стана? Що стана? Вау. Ами, може и да продължим. Така като гледам, за сега сме много добре. 2-0. Пайк. Не, това вече вкара добре. Пайк е вкара. Ленард. Ленард къде ще бие? Безпощадна. 3 на 1. Ако сега е изпуснат, в боя приключва. Хансън. Не изпуска, но ние ако си вкараме доспата, в боя отново приключва. Така че Козиер Дюбери, който може би ще има най-решаващият момент в кариерата си до момента, тъй като той е доста голяма юношка. Вкарва и в боя приключва. А него даже го бях вкарал за последните няколко минутки, просто защото вече Охаши май беше на изпарения. И не знам дали въобще е имал в него някакви сили, но ето че Дюбери вкарва. И продължаваме напред за Carabao Cup. Вау, окей, I guess. Следващият ни опонент на Deepdale, се казва Сискин стадион, но е Престън. Тук е Ivy Lane в играта. И за ме, както излезахме в миналия предишен двубой в Championship, като изключим купата, тук ще си играем с титулярите, но се надявам тук да играем една идея по-добре и не знам за Долан, но ако продължи така, може би ще пробвам със Сигурдсон. Ето и класирането. Ха? А, окей. Чай, че викам как на 24-то място. Ей, имаме 3 точки. 4, 5 точки трябва да имаме. Да я знам, много точки имаме. Викам 2 точки и как на 24-ти, ама то това е било за... Головата, не голове за най-ниско отбелязващия отбор сме, но това ще се оправи, има време. Ще се отпушим, миналия матч можеше да вкараме 5. Ще дойде нашето време. Аз съм убеден, просто не знам кога ще умра. Иначе другите неща ги знам горе-долу. Иначе, Престън не са слаб отбор, но ако гледаме реално нещата, не са от тези, които са фаворити според мен, като Бърнли, като... Дуин Холс, Османджич. Интересна формация, те излизат с петима отзади, което значи, че пак ще е много трудно. Аз само с един нападател не знам, трябва да, може би, да измисля нещо от сорта на сменя, която, схема, която да ползвам, когато играят с двама напада, с петима отзади, всъщност, извинявам се. Защото ще е трудно на нашия човек, Камал Сола. Макатир, Тайрис Долан. Оу, Камал Сола прави някакви ефектни работи, ако това беше влезнало, просто направо фърлям джойстика през прозореца. Тайрис Долан. Тайрис Долан. Добре. Опита се да направи това, което по принцип едно вътрешно криво би направило. Просто не му се получи. Продължаваме с натиска. Не. Не! Холмс! Не, човек! Един път сгреших. Един път сгреших, човек! Един път!
Има наказаха 10 удара, имам до сега човек. Трябваше да е 3 на 0, ако не и повече човеко. Маста, висока линия, няма как. Няма как просто. Трябва безупречно да играем. Един път се случи така, че не можахме. Хубаво центране. Масала, някой да направи. Макатиър. Вратаря спасява. Масала. Браво, бе! Много хубава атака с отиграния. Браво, бе! Новият ни топ голмайстор. Кемал Сала. Сега е време да обърнем мача, защото Долан са контузи. Което е лошо. Не знам колко време ще отсъства, но най-вероятно ще отсъства бе време. Но гол беше хубав. Хубава атака. Тук даже Макатиър и той заедно с моят човек бягат. Двамата бягат. Влизат вътре във вратата. Айде, контратака. Кейси Макатиър. Срещу Хюс. 1-1. Супер отиграване. Макатиър. О, Хари Ленард. С шанс да открадне победата. Хари Ленард. Йес, бе! Златната ми резерва. Хари Ленард. 84-та минута. Мале как изпусна първото положение, ще го убия. Good job, вика това. Феновете на Престън са много разочаровани, защото поведаха, обаче не успяха да се задържат преднината. Фърлиха се малко на последните няколко минутки и попитват, ама ние сме по-добри. Yes, бе! Yes, бе! Те поредни победи. Точно така, насочваме се към издрапване към плейофите. Ясно съм. Но победата си е победа. Отново според мен много по-добър матч от наша страна. Играем вече изводение на топката. Трябва само една идея, като да връщам назад играчите, когато водя. Общо взето да ги направя на баланс или нещо от сорта. Контузията на Долан. Не знам как са нещата там. Нека да видим, има ли някакви индикации относно това. Да, нека да видим. Долан. Колко време ще отсъства, не знам. Ау, 3 месеца за Терис Долан. Джо Ранкин Костело иска да напуска. Бърнли с оферта от някакви къси пари. Тук ще предложа 2 милиона и 100, ако приемат, ако не е здраве. Тук идва момента на момчето Рони Уолтън, който ще бъде повикан за първи отбор, 16 годишен. Защо го викам? Защото чисто просто да имам един футболист, който да е, си е моят футболист, че този, който е Дюбери Моберин, не го искам. Ето го и състава, с който ще излезем срещу QPR, които мисля, че те са една идея, може би по-надолу в таблицата, но имаме развитие на някои от играчите, продължават се развията. Но съм доволен от Колибали, между другото, влезна веднага в състава, играе супер хубо, много чиста игра има, между другото, в смисъл пасовете му са точни винаги, пъргав е така, въпреки че е доста здрав. Хубав футболист е, не е лош футболист, мисля, че запълва перфектно местото, което имаме там, ако почне някой от тях, освен нещо не усещам от Травис, така както бих искал, не знам. Може би нещо аз не ползвам както трябва. Макар че той всъщност не знам какъв шутинг има. Оправих си тук резервна скамейка. Той има 50D шутинг. Да, явно може би просто го надценявам от тази насока. Но да. Ние си заме с титулярите. Разбира се, няма смисъл да го покавам, но все пак може би искате да видите и нашия отбор по този начин. Затова го правя от време на време. Не знам дали винаги ще го правя. Определено на крилата сме леко тънки, ако мога така да го кажа, защото нямаме много опции, но ще видим. Ще видим зимата сега с продажбата на Костело и може би вкарването на някакви юноши от академията. Просто това е. Ако не продадем някой, който е много във форма, да вземем някакви силни пари от него, това ще е. Но справяме срещу QPR, ще бъде интересно, защото те играят с 4 отзаде, 4-2-3-1. И с един голям таран отпред, който ще ме тормози най-вероятно. О, сега грешка. Солах. Тук с шанс да накаже още един опонент. Солах го прави. Грешно отиграване. Много хубава преса имаме.
Смея да твърда, че може би една от най-добрите в чемпионшип. Супер ги пресирам, изчаквам точния момент, когато правим удара. И доста често се случва отляво. Не знам защо, но няма никакъв проблем, защото Сола реализира още един гол. Играч, който въобще нямах намерение да купувам. В момента ми е топ реализатор. С подаване за Сола. Връщам подаването Сола. Макатир. 2 на 0. QPR не знаят къде се намират. Опитват да играят някакъв футбол, но на контри просто ги убиваме. Някакъв футбол е така. Макатир с първи гол. Най-накрая човек. И той така се отпушва. Не знам какво прави, брат. Но хубаво подаване Солах от много, много силен. Тук го задържа на гърба си. И с хубав удар покрай вратаря долу в ляво. 2 на 0. Сола. Отново супер ново пространство за Сола. 3 на 0. Не знам какво се случва. Обаче нямам нищо против. Защото нали сме най-нереализиращия отбор в чемпионшип. Да видим медиите сега какво ще кажат. При положение, че ги дупчим наред 3 на 0, а по времето още не е дошло. QPR с този план, с който излезнаха да играят с двамата си дефанзивни халфа, които само си я раздават като някакви калугери по средата. И като отнема топката, по средата има може би един декар, който е просто свободно пространство. Така че между двамата защитници определено имат доста пространство, но не възразявам. Колкото мога вкарам, ще вкарам. Кантуел. Подаване към Сигурдсон. Който ще стреля, обаче вратаря успява да отрази и топката отново е изретана. Солах отнема, ще си вземе сам може би топката. Ще успее ли? Не, искаше си хетрика, обаче няма да стане. Дори не може да си направя смените, то тия 15 минути си разиграт като някакви пълни шматки отзади човек. Супер странен стил. Те си рушим от 70... глупости брат, оле. Искам, ако мога да покажа пасинга им, нетворка им просто да видите. Ета, вижте, за какво стана въпрос. Значи те просто си я подават, стига до дефанзивните халфове и оттам нататък нищо. Буквално нищо. Тук вижте нашия нетворк. Направо е като, не знам и аз като какво е, но... Но, много зле човек. Ето, completed passes, те в нашата половина имат супер малко. Едно просто разиграване и така. Като за края на епизода ще разгледаме и как се... Какво става всъщност с нашите момчета? Най-много двубой има за сега Ainsley Pearce. Другия с най-много двубой е Тод Кантуел, който има и 3 асистенции. Браво на Кантуел. Калъм Бритън с 10 двубоя. Хейден Картер с 10 двубоя. Пикаринг с 10 двубоя. Общо взето, да, това е ясно. С най-много голове е Сола. Всъщност, се оправя. Не знам защо има включени и приятелските. Кейси Мактиер е с 3, Салай с 4, топ 4 в 4. Ха. Бро. Мактиер е с 1 в чемпионшип от 7 в боя. Ленард е с 1 гол. Също 2 гол има той за двете купи също има. Но, вижте кой има асистенции. Кулибали, 6 в боя, 2 асистенции. Бих казал, че е супер силна покупка. И сме имали Кулибали. Кантове има, разбира се, 3. Бъкли има 2. Е интересно, Салах има, Сигурдсон, който също играе супер силно. Головете му явно са в приятелските, аз не ги виждам в истинските мачове. И Долан имаше една, който за жалост се контузи. Бих казал, че изпращам един много силен месец, защото 4 мача, 4 победи, супер много голове вкарахме и мисля, че се представихме много добре. Значи, доволен съм. Мога кажа, че определено съм много доволен. Лека по лека се разиграваме, което е добре. Много добре, дори бих казал. Следващия епизод ще имаме 5, може би всъщност 6 двубоя. Защото за купата ще играем с Родрам. Вау! Интересно е, че ние сме на... четвърти раунд. Има силни двубои тук, така че... О, това е 8-ми на финал. Ние сме на 8-ми на финал, май. Не съм сигурен. Но Родърам, най-лесният опонент от всички. Защото те са в по-долната дивизия, дори от нас. А не Порт Вейл, Уолверхемптън. И Рексъм също ги има. Окей. В лигата със своите 11 точки се намираме на 9-та позиция. На 6 точки от Бърнли, които реално са пак най-добрият отбор. Лутън имат силен отбор, Лийдс имат силен отбор.
Но след тези три мисля, че може да се вредим там в плейофите и вече да чакаме нещо на плейофите. Но идеята ми е, разбира се, ако мога да стана шампион и да се бутам там горе, да, ще го направя. Но по какъвто и да е начин искам да съм във Висшата лига просто до година, това е. И оттам вече ще го мислим. Във Висшата лига ще бъде много трудно, най-вероятно, но ще видим. Нищо не се знае. В този живот това е красотата на играта. Надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, някак да не ви е харесал, веднага лайквайте клипа. Чао и до скоро.